Аре, Пацо, по принцип много не пием, ама викаш да сме на път, тогава най-сладко, нали моето момче? Да. Сега нацелихме бажа в неделя, тук я фрашкам с хора, буквално са навсякъде, всички снимат кулата. Ей, това е. Ей, ще виж как е тук отдолу. По-странно е направено. Яба. Еми, реално снимахме са, направим си готини снимки и то вече някакво друго се прави тук и сега просто ще ходим някъде да обикараме, понеже имаме още около час и половина да чакаме и другите, докато се приберем в хотела, а до вечера ще имаме участие, понеже аз съм тук, нали, от моят танцов състав и накрая просто ще ви взема с мен и вечерта на участието. Сега отиваме да търсим нещо за ядене, защото двамата сме много гладни с Пламен. То насяга тук фрашкам с пица и с сладоледи. Сега ще гледаме някъде да седнем и така. А пък по-рано през деня, при нас в Монте Катини, където сме ние, се сипа една ужасна буря, гръмотевици имаше, даже аз си викам, че няма днеска да се ходи никъде. Но както виждате в момента, всеки тук е по късигащи и особено сега, като почне да се изпарява водата, става много влажен въздуха и не е много добре, ама какво да се прави? Това е. Моята храна тъмно дойде, ама той план вече си даде цялата чиния. Надяваме да ме чакат и какво ще бе взел, бе? Карбонара. Сега ще видим, че като цяло за ценоразписа като в България. На мирис, пица към пица и накрая ще хапнем, че направо умираме от глад. Тък му тръгваме, хапнахме много добре. Сега презаредихме и сме готови за нови приключения. Ето ги Пацо. Ти какво яде? Спагети. Карбонара. Спагети, аз ставах една капричоса, ама спагети като спагети, пица като пица. Това е такава жега тук. Да вземем по един съдът. Направо се живее. От тук или от другите бяха по-напред? По-напред, това. Да. Вече в момента е 2 часа на обяд и тук вече има все повече хора, виж. Сега отиваме по един сладолед да вземем да хапнеме. И да. Да вземем по един хубав сладолед е тук. 5 евро сладоледа. 2 евро водата. Викаш, много вкусен е, че нали? Много вкусен. Много е хубав, уникален. Най-хубав сладолед. За 5 евро. Ама поне пък, виж къде го ядеме тук. Ядем го пред на коня такова пиза. Ай, помня да ни е сладко. А, тебе? Реално това беше малка част от нещата, които виждаме всяка една година, когато ходим на едно такова участие, понеже ние спрямо като едно турне ходим всяка една година така лятото. И е много забавно, понеже сме адски много хора от целия свят и разбираме, че България е една държава и наша култура е далеч по-различна от тази на останалите. И просто е много хубаво така човек да излезе от рамките на своята държава и да види малко и да научи за културата на другите държави.
Значи вече сте на горе-долу 10-ти участник от общо 24-5. Ние сме 21-ви. Чакаме от горе-долу 1 час. И в момента просто отиваме да вземем нещо за пиене, понеже ожадняхме много. И здравейте отново. Току-що играхме. Наистина беше много уникално. Имаше, къде повярваш, бяхме един от последните, но така как може да видите, има още доста хора, които гледаха. И след малко сега играят последните, има едно награждаване и след това ще ходяха се черпиме, понеже аз след горе-долу 1 час имам рожден ден и ще ходяха се почерпиме. И здравейте на всички, това е втория ни клип. Днеска сме в Флоренция, тук сме цял ден. Ще гледам да хвана някакви много яки моменти тук. Кои са? Съм бодигарда на Генч. Само бодигард. Ей, това тук е катедралата Санта Мария дель Флоре. Тя е огромна, до сега бяхме от другата и страна. Наистина много масивна. И нещо, което най-много ми харесва е, че във всяка една статуя има толкова така тънки детайли, дето вече в днешно време няма просто кой да ги направи. И разбираме просто, че на времето хората не са се старали в това, което правят. Сега камерата няма много лично. Наистина всяка е пълно с много хубави детайли. Сега те тук взимат някакви такива свещи. Взема една. Първо тук направо да сплащат. Има тук и красиви дръвчета. Ето представляват. Те са почти навсякъде, има ги там. И тук запалим и само да видим къде. Там долу има някаква столица. Ще снимам по стълбите. Някаква прохна. Ето си снимаме тук малко да ядеме. Аз взех тук 3 бургера. И това тук е някаква колаборация Sprite и Sakura. Някакво питие не съм го пил до сега, в България май го няма. Даже тук ще масте с тъчскрин. И може да се играе и тук футбол, но не знам къде беше топката. Не знам топката някакъв е. Нещо е с тъч. Че е някъде под мен да бе. Топката няма, не знам къде. Ото му е тук още. Еба всякото. Ама там е други игри тук. Еба с майката. Това тук е много добре, наистина. Това да има таблет на масата не е много добра идея. Става бомбок. Хубавата гледка. Клипът, който видяхте преди малко, беше от едно влакче, което се качихме. То се намира в нашия град и ни качва нещо като крепост, подолу на Сан Марино. И гледката тук е наистина уникална.
И сега тук на тази гледка е време да приключим клипът. Като ще ви кажа, не се страхуйте от провала. Никой човек не е успял още първия път. Хората случват своите грешки, затова човекът, който не се опитва, той не се проваля и затова той не успява. Пробвайте нови неща. Пробвайте нещо ново, ново начинание, ново занимание. Вижте къде е слабата ви страна и инвестирайте в своето време, за да направите тази страна по-така незабележима и по-позитивна. Затова не се страхувайте от провала, защото след провала идва и успеха. Благодаря за днес. Може да се абонирате за канала, ако ви е харесало съдържанието и да ударите камбаната за бъдещи видеоклипове. Благодаря и бъдете здрави!